Здравейте майстори, любители и професионалисти, здравейте колекционери и EDC маняци. Днес ще ви представя най-новият ми помощник в работното ми ежедневие и то преди да стане част от него. Именно новата модулна раница от Knipex X18. Всеки е чувал за марката Knipex и поне веднъж в своето ежедневие е използвал техен инструмент и се уверил в тяхната надежност и качество на изработка. През 2023 година Knipex пуснаха своята първа раница за съхранение и пренос на инструменти, която има за цел да събере тази надежност и това качество, с което сте свикнали, и то да ви бъде винаги под ръка. И така, без повече излишни приказки, нека видим какви улеснения и удобства са ни приготвили разработчиците от Knipex. Един бърз поглед върху самата опаковка и каква информация ни носи тя. Ето тук са представени трите варианта, които може да си закупите тази раница. Първия е празна, втория окомплектован с инструменти за електричари и третия за водопроводчици. В моя случай е тази празната. И малко характеристики относно размерите. Максимална товароносимост 15 кг. Размерите 502 на 362 на 234 мм. Има ги и в инчове. Тегло на раницата, като е празна, 2,9 кг и обем 18 литра. От този край са наблегнали на някои основни характеристики и функции, които ще разгледаме после, като отворим раницата. Тук по същия начин акцентирали са върху фидлок адаптерът, който работи посредством магнит. И него ще разгледаме после. И така, относно опаковката е това. Ето го и самото съкровище. Започна леко-леко да скапва при мен. Може да е за късмет, а и видеото може би ще стане малко по-задушевно. Така. Това е предната страна на раницата, една доста дебела книжка, в която са описани много подробно всички функции и удобства. Обаче мисля да я махна, за да не ни пречи. На лицевата страна са разположени 4 реда моли ремъци. Първоначално те са използвани в армията, за войнишките раници. Сега, както виждаме, вече започват да бъдат широко застъпени в цивилния живот. Това е една много удобна модулна система, която ви позволява да поставяте и да махате такива приспособления, атрибути, чантички, каквито на вас ви харесва, за да ви е удобно и да ви бъдат винаги под ръка. Тук имам една чантичка с инструменти за колата, която е предназначена и разработена именно за такава моли система. Сега няма да я закачам тук, само ще ви покажа. Ето тези коланчета се разкопчават. Влизат долу, докъдето позволява дължината на самия ремък. Закопчават се и тя съответно застава ето така. По същия начин и тази по-малката чантичка. При нея е малко по-различно закопчаването, но принципът е един и същ. Тъй като навън доста заваля, се налага да продължим ревюто вътре, защото риска да се повреди камерата е по-голям. Раницата е изработена от рециклирани синтетични влакна. Тя е устойчива на пръски и, ако съдя по конструкцията, е и до известна степен удароустойчива.
Също така материята предразполага към по-лесно миене. Циповете в предният край са с пръстени за заключване. Така че трябва да си набавите само катинарче, за да може да се използват по начина, по който са направени. От тази страна има голям джоб за бутилка. Тук два ремъка. Единият от които е еластичен и е с гумирани нашивки против приплъзване. Отзад раницата има дебела мека подплата за гърба и също така множество улеи, които да извеждат излишната топлина и да намалят максимално изпотяването и неудобството при носене. През рамките също са оборудвани с няколко ремъка, които позволяват да закачате най-различни аксесуари към тях. Има велкро лента, за да може да си залепите, например, вашето име, собственик или някой друга тип, някой друг пач. Подобно тук на този, който са сложили, но той вече е пришит. Система за бързо отключване фидлок. Отново действа с магнит. Издърпва се, след което се доближава и само се закача. Много лесно и удобно. За първи път виждам подобен механизъм и повярвайте ми, отваря се с абсолютна лекота. Това е ремък, чрез който може да закачате раницата към пътнически куфари или има такива куфари за инструменти, които дръжката се издърпва нагоре и отгоре върху куфара се слага раницата, като самата дръжка, която е издърпана, влиза ето тук. Има го показано и в книжката, ако не може да си го представите от моите обяснения. Горната част на раницата е една изключително здрава и удобна дръжка, закрепена е с нитове. Под тази ръкохватка има друга фидлок закопчалка, която, отключвайки я, освен че не дава достъп до задното отделение, дава излаз и на тази друга дръжка, която роля влиза тогава, когато куфарът, по-скоро раницата, е сложена върху транспортния куфар. Дръжката на транспортния куфар минава тук отзад. Тя стига до този горен край и раницата покрива. След което вие я захващате и я дърпате в посоката, в която желаете. И тук идва още едно интересно конструкторско решение. Се сложи този пластмасов прът, който всъщност, прът не е тръба, което придава допълнителна травина на тази част и ви подобрява захвата. Следва тази страна, подобно на другата, тук също има два ремъка, единият, който е гумиран, еластичен, три джоба, които са за по-малки инструменти, не стават за бутилка. Още една разновидност на фидлок адаптерът, отново чрез магнити, само че малко по-различно. Нека да го приближа. Система за закачване. Притиска се леко и се отделя. След което само се приближава и отново на място. И заключено и не мърда на никъде.
И с това мисля, че се изчерпва какво предлага раницата отвън като възможности. Само да кажа и за дъното. То е лято от удароустойчива пластмаса с височина 6 см, като е захванато за основната част, за тялото на раницата, чрез нитове, подобно на дръжката, който гарантира неговата здравина и стабилност. Отдолу е оребрено против приплъзване. Нека видим как е организирана раницата и отвътре. Еха, джобове, всички обичаме джобове. Предният капак е захванат с ластичен ремък. На пръв поглед, пипайки ремъка, си мисля, че не е много издръжлив и ако тук сложите нещо по-тежко, би опряло в земята. Вероятно тази част е предназначена за по-леки инструменти. Има отново моли ремъци. Дълбок джоб, в който има още един с цип. Много плавно, без никакво съпротивление се движат циповете. Отгоре поредните моли ремъци. Тук има 7 джоба, долу има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 долу, които има малки и големи. Това са тези влагоабсорбатори, които не се ядат. Ето го тук горе и вторият депръстен. Първият беше ето тук. Металната част може да се използва за закачане на рулетка. Също така, ако тук няма инструменти, които да пречат, може да се закачи и винтоверт или гайковерт. Или такъв уред, който има подобен клипс за закачане. Следващото удобство, което е включено в раницата, това е този подвижен панел, който е захванат за дъното посредством много здраво велкро, отново велкро и тези клипсове в горната му част, които сега ще откопчея и ще изкарам целият панел. Докато откопчавам, ми прави впечатление, че то става доста трудно. И отново искам да наблегна на този ластик. Според мен, честата му употреба, отключване, сваляне, може би ще го искаме много бързо. Това е нещо, според мен, което инженерите на Knipex трябва да наблегнат. Подобряването на здравината на този ластик. Ето така се изкарва самото панелче. Велкрото на дъното. Идеята на този панел е да наредите инструменти, които използвате най-често и при нужда просто го издърпвате и го взимате. Това е другата страна. Тук има 5 джоба с ремъци отново, които са подобно на моли от този тип ластичния, който беше от външната страна, с гумирани нашивки. Джобовете са от малък към голям в градация. От този край отново 5 джоба. Почти няма никакво огъване на самата конструкция. Много е стабилна. Чудесно практично решение.
Ето и вътрешността на задния край. Вижда се, че той е предназначен за по-фина техника. Тук има джоб за лаптоп, размера до 15 инча. До него има джоб, който е по-скоро за таблет. Долната част, отново 3 джоба. Ластични. Този край. Подплатен джоб, който защитава допълнително съвсем, ако имате някакви чупливи неща, като например мобилни телефони. Първоначално, преди да го отворя, изглеждаше, че е пълен с нещо и си помислих, че е някакъв вид дъждобран за самата аница, нещо с което да се обвие цялото, но просто са го направили толкова дебело, че така по този начин да защитава всичко, което сложите вътре, което е по-чупливо. Под този джоб има друг, отново с цип, като е омрежен и предполагам тази част е предназначена за някои по-дребни неща, които е необходимо да видите преди да вземете, като например някой друго кабелче, адаптер, мемори карта или каквото ви дойде на ума, каквото прецените да сложите там. Друго нещо, което се забелязва интересно е ето тук отгоре този панел. Този панел сега ще ви покажа. Този панел е захванат с велкро. Има велкро и от този край и от този край. Отдолу обаче сега не се вижда, но отдолу е захванато с болтове към дъното. Идеята на това велкро е след време, след като използвате, ако се нацапа този панел и решите да си го измиете и изперете, просто да се откачи от тук, развива се отдолу и е готово за почистване. И говорейки за тези два болта, те са захванати към една пластмасова планка, която е част от самото дъно. Тя е излята заедно с него, което пък от своя страна ви дава една допълнителна сигурност на дъното към огъване или странично смачкване. И с това, според мен, се изчерпва първоначалният оглед на раницата. Връщам този панел на място. И следва зареждане, естествено. Зареждане с инструменти. И последен поглед, преди да бъде окичена. Дъждът и снегът, които се редуваха до преди малко, вече спряха, което е чудесно, защото мога да бъда отново навън, за да разгледаме раницата вече в нейния зареден вид. Този край изолир бант, два вида клещи клипекс, мултитулче, вътре. Комплект битове. Малко дреболийки.
тефтерче. Ето панелът за бърз достъп. Това е част от електрически отвертки. Лаптоп, клещи за кримпване, мишка, зарядно. Тук съм сложил резервни графити за молив и две чупещи се светлини за съвсем спешни случаи. LED прожектор, презареждаем. Раницата вече е в магазинната мрежа, като цената и никак не е малка. Но имайки предвид, че получавате топ качество от Knipex, то тя е напълно оправдана. Още повече, ако си изкарвате хляба с подобен тип работа в сферата на L и ВК услугите. Това е от мен. Всичко най-добро и до нови срещи!